Какво може да накара едно 14-годишно момиче да извърши поредица от кражби? На този въпрос тепърва ще търсят отговор социални работници и психолози, след като в шуменското село Правенци няколко семейства, включително и кметът, пропищяха от кражбите на невръстната тинейджърка. Наш екип се срещна с нея. Вижте. Тук са катери на втория етаж на кметство. То личи къде е щупено тухлите. Нагоре има и тук са катери нагоре на втория етаж. Първата крупна кражба на Есра Рамаданова е миналата година. Катери са по стената на кметството, стига до втория етаж и чупи прозореца. Открадва 210 лева. Тя просто я ровила тук, в касата, в шкафовите, ровила. И вие намирате докато рови или след това? След това намерихме. Открихме, че липсват парите. Няколко семейства са пропищяли от набезите на тинейджърката. Преди дни откраднала 160 лева от чичо си и още 400 лева от дома на нейн приятел. Уертач бяхме да играем на компютъра и аз казах, че отивам да пия вода. В другата стая чекмеджето беше полуразтворено и оттам. Местните казват, че момичето започнало да прибира по 2-3 лева още когато било на 7-8 години. Той баща ме накара. Той каза, ядем се месо, пък отиди да намериш някаква кокошка, не се връщай без кокошка, каза. Есра обяснява последните си кражби с мизерията. Парите й били нужни най-вече за храна. Ще завършваме 8 клас и там трябва да се плати 60 лева. А останалите? Ще да си купя там дрехи нещо, ама. Аз бях купила продукти с тези пари. И готово, майка. Какви продукти купи? Леща, боб, ориз, олиото. Похарчихме ги с приятелки с магазините. Родителите на Есра са безработни. Бащата обичал да пива, така Есра и по-малкото и братче стават често свидетели на семейни скандали. Майката твърди, че не знае за кражбите. Нищо не знам, нищо не ми е казала. Не сме говорили въобще? И да говори, нищо не ми казва. Мълчи. Да. Детето какво е? Вашето впечатление за него какво е? Било шумно, ама де да знам. Иначе като вземе да приказва, охо, много приказва. Що прави такива работи, не знам. След последните кражби с Есра работи социален работник. Момичето казва, че се срамува. Искам да се поправя, да. Работят с мен едни хора от ЦОП. Междувременно кметът на селото обмисля да предложи настаняването на момичето в дом, а мечтата на Есра е да стане медицинска сестра и да помага на хората. За Код криминално от Шумен, Галина Минчева.